Ковски, където свикналите на последно време с победите футболистите на Хебър срещнаха наследниците на славния някога левски Спартак. Старши треньорът на домакините Лазар Димитров и този път не изневери на верото си подчинено на ротационния принцип и заложи отново на малко очакван предварително състав. На вратата започна доскорошната твърда резерва Нено Вергов, а пред него капитанът Христов, Чушков, Малинов, Хризанов, Никлинов, Кръсто Иванов, Бошков, Арнолдов, Кунчев и Синапов. След почивката в игра влязоха още Емил Ордено, Стоил Фърцов и Христо Сталев. Правеше впечатление отсъствието на контузия на железен бранител Костадин Стефанов и изпратените в фризера Красимир Кръстев Къри и Васил Кузманов. Дали заради топлото сезона време или поради пренасищането на победи на последния месец и половина, Хебър се започнаха срещата вяло и отпуснато. Първото реално положение за гол нашите създадаха едва в 14-та минута, когато Милен Кунчев бе изведен на ударна позиция, но с лекота пропусна добрата възможност. При следващата атака пък Боян Никлинов прави излишно суетене, вместо да отиграе ситуацията по-опростено. В 22-та минута Кирил Бошков изпробва да отдалеч бдителността на колкото дългия, толкова и хазартен вратар на гостите Пламен Петров. На отсрещната врата първата по-сериозна ситуация се случи чак в 34-та минута, когато гостите не изиграх карти си по най-добрия начин в края на една стихийна тяхна атака. Така минутите се изнизваха, играчи публика се изнервиха, а гол не падаше и не падаше. И когато матчът, казано на футболен жаргон, се закучи, дойде щастливата зрин юноша на Хебър 40-та минута. Тогава молдокът Горан Синабов получи топката на правилното място в правилния момент и отблизо вкара първи си гол с екипа на Хебър в В група. Сега може би първото интервю на Горан Синапов като футболист на Хебър. Горан е най-напред честита победа и честит първи гол. Какво почувства, когато вкара топката в началото на матча вратата на гости? Стана ми много хубаво и това е първият гол за Хебър на официален матч. Усети ли радостта на феновете на трибуните? Да, не точно, защото аз бях заслепен от гола и не чувах нищо. Съгласиш с мнението, че един такъв гол дебютен на твоята възраст задължава много, сигурно ще се стремиш от тук нататък все повече и повече да бележи с екипа на Хебър. Да, ще се стрема да бележи и искам да благодаря на колегите, които ми подадоха за този гол. През втората част летаргичното настроение в отбора на Хебър бе вече забравено. Младите си Напов и Арнолдов отстъпиха място на батковците си Фърцов и Орденов, които трябваше да внесат повече агресия в действията на нашите. Гостите от своя страна започнаха по времето по начина, по който завършиха първото. С изпълнение на фал, предата на Хебър за щастие не донесъл кой знае каква опасност. И се заредиха пропуските. Най-напред Йорданов не изигра рационално отличното си положение, после Кунчев се засуети пред гола. Кръсто Иванов подсети своите, че вратата на гостите може да се превземе и суди отдалеч. Няколкото карамбола пред вратата на лескарите също не донесеха желаната второ попадение. Най-интересни за феновете на стадиона се оказаха последните 10 минути на матча. В 82-та Боян Никлинов не успя да изправя играещите като либеро почти пред целия матч вратар на гостите. След това невероятен пропуск направи и Милен Кунчев. Логичното се случи чак в 88-та минута. След поредното центриране в пеналата на гостите, направи отличен матч Николай Харизанов Пикси, набута топката в мрежата за 2-0, а публика и треньорски щаб на Хебър си отдъхнаха. Така футболистите на Хебър записаха поредната си домакинска победа, макар и бе да си дават много зор, явно пазяки си за утрешното първо от началото на века градско дерби срещу Бенковски в турнира за купата на аматьорската лига. Трудна победа в крайна сметка с 2-0, защо така се получи? Имаше голямо подценяване. Това, което най-много се притеснявах, точно това се получи. И, както виждате, имаше така пак промяна в състава, което аз съм го казал тук от доста срещи, че постоянно ще ги въртиме, просто да бъдат в напрежение всичките. Но мисля, че повечето така го давам на това подценяване. Не, на нищо друго. Видяхте, имаше ситуация, имаше положение, но не се реализираха. Това е плотно точно на това. Едно такова пренасищено от победи в футболистите на Хебър? Не, няма никакво пренасищено, тъй като средно на всеки се падат до тук по 7-8 матча. Най-много има 4-5 човека, които са основната гръбнака така на отбора, които те де-факто нали, носят плещите, но инак виждате, че и вратара се върта, нали, сменяваме вратарите, виждате защита, правим постоянно нали, промени. Смисъл такъв, че да мога да ги държа в напрежение абсолютно всички. Всички да са така максимално концентрирани, да играят на предела на възможност. Нещо нормално аз го давам, тъй като те в сяда направиха така един за мен не чак толкова добър матч, но все пак им положителен матч, който нали, устраниха първия от
Б група. И може би тук така се получи малко снижение на тонуса на момчета. Може ли да говорим за някакъв така малко силно казвам, но все пак комплекс към столичните отбори? Винаги играем тук трудно и спускаме много положения. Не, няма комплекси. Аз мисля, че и в... Ако мога да се върна малко още по-назад, и в неделя изиграхме много тежък мач с Балкан Ботевград. Може би мога да го кажа като напрежение, като мач. Този може би е два пъти по-слаб от мача с Ботевград. Но да, мисля, че момчета осъзнават абсолютно всичко. Нека, сега съм съгласен да го кажа, че има такива матчи, но не като първия матч, който беше, когато открихме шампионата. Тук съм съгласен да кажем, да, има такива матчи, които, его на Милен Кунчев му се струпа много, той постоянно пътува, даже днеска и закъсня. В смисъл, това е, имат си семейни проблеми някои момчета, но не е това причината. Аз не го изтъквам като причина, аз го изтъквам повече като пот на неконцентрираност и на подценяване. Там е цялата истина. И накрая предстои мач с Пирин Гоце Делчев. Там играем по традиция много трудно. Какво да очакваме от хебърци? Аз първо гледам на мач, който предстои. Това е мача за купата на Аматьорската лига с Бенковски, който е в сряда. Нека първо той да мине, тогава вече ще гледаме на мача с Гоце Делчев. Виж сега, отиваме, на всеки да отиваме за победа. Дали е матч за матч, той е естествено, че е матч за матч, но отиваме с мисълта за победа, пък става вече което стане. Въпросът е да не загубим матча, но мисля, че ще се представим успешно, убеден съм. Казахте, Бенковски предстои матч с този отбор. Има ли според вас някакви шансове Бенковски да поднесе изненада? Вижте сега, познавам така момчета, които взимат участие там. За мен е изненада, какво може да се получи при положение, че отново, на което аз не вярвам, не допускам, че може да стане подценяване, тъй като момчетата осъзнават за какво става въпрос и мисля, че ще излезат този матч, но въпреки всичко ще излезат хора, които не са взимвали участие. Аз не се притеснявам от мача, защото те са 26 човека, 27, всеки трябва да се доказва да играе и просто ще вземат участие те, които не са взели участие до сега повечето. За разлика от Лазар Димитров, старши треньорът на гостите Мишо Вълчев се изнесе в стадиона по най-бързия начин с личен си автомобил и пред камерата на спортен екран застана неговият играещ помощник и бивш нападател на Хебър Георги Богданов, животното. Няколко думи сега и от Георги Богданов, бившия футболист на Хебър от периода 2000-та година, когато отбор играеше в професионалния футбол, сега се изявява като помощник треньор в отбора на Левски Спартак. Георги, най-напред, как видя матча днес срещу Хебър? И посредствен матч, характерен за нивото на тази група. Това ми е оценката. За съжаление, всяка изминалата година на всяко ниво на нашия футбол се играе все по-слаб футбол. Защо твой сегашният им Левски Спартак загуби матч? Значи личат си множество пропуски в селекция, в подготовка, мотивация и вероятно и това, че някои момчета, може би така, единствено биха могли да се изявят в аматьорския футбол и то е доста аматьорски. Как видя бившият тим Хебър днес? Първо се радвам, че Хебър като че ли има амбиции за професионалния футбол, така или поне като класиране и долу-горе това, което чувам. От друга страна, истината е, че те имат доста недостатъци в играта си. Значи, общо сето трудничко ще им бъде в Б група и от това, което чувам за отбора на миньор, качели трудно ще го конкурират. Дано да върват напред. Може би имам и млади момчета, гледам тук. Двама-трима опитни, дано пък да успеят нещо да направят. Някакви претенции към съдийството днес? Аз нямам претенции. Не е проблема пред съдийството. Въобще най-последното нещо, за което трябва да говорим, е съдийството. На фона на този футбол, който се играе. Според мен. Мерси, успех. И на вас. Сега някой думи от другия голмайстор Николай Харизанов. Пикси, как видя днескашния матч с Левски Долни Бани? Имаше ли някакво подценяване? Не смятам абсолютно никакво подценяване. Момчета са доста добър отбор. Мисля, че играх мобилизиран от началото на матча. Заслужено спечелих. Като че ли преди твоя втори решителен гол имаше така едно малко напрежение? Да, имаше известно колебание в момчета. Просто с оглед на това, че върхме 1-0 и не беше сигурен резултат. Но вече след втория гол всичко си даде място и мисля, че пак заслужено спечелих.
Това изпълнение, което направи там на корнера в стил Елхаджи Диуф след гола, беше ли звучно предварително? Да. Не мисля, че е звучно. Просто е така в изблик на радост и на това нещо. Докъде може да стигне Хебър с тази серия от вече над 10 мача без загуба и предстои гостуване тежко в Гоце Делчев там? Имам ли си да вземе поне точка? Абсолютно. Аз съм оптимист за срещата. Даже смятам, че можем да вземем и 3 точки. Отиваме единствено за победи. Просто всички мачове, които сме излизали, са били само за победи и за нищо друго. Смятам, че има сили отбора. Отбора има доста голям потенциал и в бъдещето мисля, че ще показваме доста по-добри игри. Няма как да не те питам и за предстоящото утре дерби срещу Бенковски. Все пак някого подценява този матч, но все пак това е градско дерби, първо от началото на 21 век. Хибат ли си ли според теб Бенковски да поднесат изненадата? Абсолютно. Те излизаме на терен 11 на 11. Това е футбол, топка и всичко става. Смятам, че от нашия отбор няма никакво подценяване и просто ще излезем в сряда и ще дадем максимум от себе си. Се надявам да победим.